Споделям, че един от нашите партньори е община Бургас в лицето на зам.кмета Манол Тодоров. Той ще може да ви сподели как работим заедно за подобрение на туризма в Бургас. Здравейте от мен, колеги. Ще отворя малко по-широка скоба, ще бъда кратък, разбира се. Работейки в община Бургас, не го правим само единствено свързано с туризма, напротив, обхванали сме абсолютно всички сфери и услуги, които граждани, туристи, гости на града имат достъп. Изключително е важно за нас като община, колкото и странно да звучи, да разберем предимно негативните мнения от хората, които идват в нашата община, защото нашето мнение е, че именно негативните неща, които дали ще бъдат туристи, дали ще бъдат граждани, дали ще бъдат хора, които се возят в градския транспорт, негативните коментари ще направят по-добри. Разбира се, хубавото е, че не виждаме само негативните, разбира се и позитивните неща. Нещо, което може би е важно да отбележа към всички колеги тук присъстващи, работейки в общини, независимо дали говорим за кметове, замкметове или хора свързани с общинска администрация, е, че в крайна сметка резултатите от всички тези анкети и всички тези мнения достигат, те са, първо не са обществено видими. Тоест те достигат до конкретен човек, който управлява дали ще е общинско предприятие, дали ще е ресорен замкмет, дали ще е директор на друго предприятие, което е изключително важно. Целта на всичко това, което ние сме направили в Бургас, е съвсем естествено по някакъв начин да подобрим не само административното обслужване, да подобрим абсолютно една всяка сфера, защото, както казахте и вие, да, много от гражданите използват социалните мрежи за негативни коментари, препоръки директно към кметове и така нататък, но има една огромна част от гражданите, които не го правят. И според мен именно тази платформа е най-добрият начин, възможност да стигнем до тези граждани и всъщност гражданите да стигнат чрез своите препоръки към нас. Следващите години, не знам дали сте наясно, но община Бургас изключително се е фокусирала върху демографските политики. Създадахме и дирекция демографски политики именно поради тази причина, за да можем да подобрим услугите, които даваме в училища, детски градини, здравни заведения и така нататък. Конкретно в сферата на туризма, само няколко думи, защо залагаме изключително много и вярваме много в тази платформа и начина, по който ще имаме обратна връзка с всички наши туристи. Близо 50 обекта вече сме обхванали, където всеки един турист, гост на града, по много бърз и лесен начин в рамките на минута-две ще може да даде своето мнение. Разбира се, по тези обекти сме дали шанс на всеки един турист да даде своето мнение не само за цялостното преживяване на съответния туристически обект, а за това дали му е харесала храната в ресторанта, дали кафето му е било студено, дали се е забавило обслужването. Всеки един детайл е изключително важен за нас и смятам, че по този начин ще успеем да достигнем наистина до много добра обратна връзка. Както ви казах и в началото, не говорим само за туристически обекти, говорим за културни, за спортни, градски транспорт, училища и здравни заведения. И съвсем наскоро един пример. Имахме огромно спортно фестивално събитие, мога да го нарека, в град Бургас, с 2000 участника от цяла Европа, хора, които бяха на възраст на 55 години плюс. И там искам да ви кажа, че изключително лесно тези хора успяваха чрез QR-кодовете да изразят своето мнение. Лесно, бързо, удобно. Така че избягваме тук притеснението, че това се ползва само от млади хора. Напротив, според мен това се ползва предимно от хора 30+, хора, които са активни, хора, които знаете, че са във възраст, в която мнението ми е изключително важно и ще подобри всяка една услуга в общината. Според мен дори леко сме закъснели, питате мен, и възможно най-бързо подобни неща трябва да се интегрират, защото услугите са важни сега, в момента и по най-бързия начин да успяваме да реагираме.